Важно място в културния живот на Габрово заема историческият музей. Основната му експозиция проследява възхода на Габрово от малко селце до център на текстилната индустрия. В началото Габрово било едно дървенджийско селище, което отбранявало прохода Шипка. В тази част на Балкана имало 4 поста до прохода Шипка. На тези постове имало наблюдателници, откъдето се контролирало движението по пътя. А с тъпана пазачите сигнализирали на пътниците колко бързо да се движат. Ако тъпанът бие бързо, значи има опасност от разбойници и керваните бързали, за да стигнат до безопасно място. Дервенджиите са били въоръжени хора, които разбирали от коне и от военно изкуство. Имали са право с ферман да носят своите символи – знаме с православен кръст. Към 17 век обаче Габрово останало в средата на империята и проходът вече нямал нужда да се охранява. Тогава местните се обърнали към занаятите, а те били свързани главно с обработката на метал и дърво. Един занаятчия изкарвал от 5 до 8 хиляди гроша на година, което стигало на семейството да живее добре. Не след дълго обаче, габровци разбрали, че един търговец на Куприна изкарва около 1 милион за година и се обърнали към търговията. За кратко време се появили богати търговци, които обаче не забравили да дарят част от богатството си за училище, църква и пътища. Освен това, габровци преди Ленин стигнали до извода, че трябва да има електричество, за да се развиват. Както казахме, тук е светнала първата крушка в България. Малко по-късно, в околността вече работели 147 генератора на река Янтра, които произвеждали ток. Появила се и голяма водна централа, която захранвала фабриката на Иван Хаджиберов. Голяма гордост на музея е първата 20 левова банкнота. Тя е със сериен номер 000001 и е купена от музея през 1975 година от един габровец, чийто прадядо я купил на времето в Браила.